За мен е чест, че съм тук на това събитие, защото връзката ни както с българската наука, специално с БАН, има много дълбоки корени. Преди всичко този, който ни представя пред света и особено пред българската общественост, това е академик Любомир Милетич, който посещава като пръв български учен през 1895 година двете ни основни села Стар Бешенов и Винга. И пише за нас един монументален труд, читани до ден днешен за Библия на банатските българи от историческа гледна точка. Това са изследвания върху българите в Седмиградско и Банат. В по-ново време за нас е писал също така една много добра книга на Благовест Няголов, който, доколкото си спомням, също е бил член на Бан. Също така имаме много добра връзка с госпожа Елка Трайкова. Но това са, това са само, нали, така, бегло да го спомена, българите винаги са били свързани с науката и винаги са, свързали, са свързвали науката с патриотичното си чувство, това, което казахте, ваше превъзходителство за хършовете и за създателите на българското книжовно дружество, въжи и за Чипровчански, чипровчанския културен елит от 17 век, които не само пишат книги, но подготвят и възстанието от 1688 година с цело освобождаване на България. Те също са свързани с днешната територия на Румъния, специално Петър, епископ Петър Парчевич. Ние от друга страна много ценим тази, това внимание, което, е от, което отделя както БАН, така и БТА на банатските българи, защото като представител преди всичко на банатските българи, ние сме тук вече от 3 века. 3 века са доста много време. И всяка връзка с прародината е много добре дошла. Поздравявам ви, господин Вълчев за откриването на този прес-клуб. Това е още един мост към България, защото в лицето на Мартина имаме, имате страхотен представител и ние също така страхотен представител пред българската а, общественост. А, в Стар Бешенов, тъй като говорим за наука, интереса ни към науката да продължаваме, имаме музеи, в които идват, в Винга откриваме музей. В Стар Бешенов всяка година идва археологически институт от Тюбинген, с uh, екип ръководен до доктор Райко Краус, заедно с Бананския uh, музей, uh, те вършат сериозни изследвания върху неолита, като има два археологически сита там в uh, Стар Бешенов, Букова и uh, дечовата Могила. Аз ви каня е всички да посетите uh, техните открития, които вече са влезли в uh, всички научни списания от uh, тази област. Благодаря ви за поканата, за мен наистина е чест. Бих искал да приключа с това. Господин Вълчев, вие ми подарихте, мога да кажа, книга. Това е вече и книга. И аз искам да ви подаря една книга, която има макар и непряка връзка с а, бан. Това е а, историческия документ, използван от академик Милетич през 1895 година като тук е в оригинал и написан а, и на нашия диалект, на банатския на а, българската форма на български език. Някои лингвисти го приемат за първа книжовна норма на един български език въобще. А, естествено, че ще възнамеряваме да го издадем и на румънски, и на книжовен български. Благодаря ви за поканата, до колкото се може повече такива а, срещи.